Здравейте хора, вие сте с още едно интервю в канала на Бургаските звезди. Подчертавам, това е първа част на интервюто с Никола Георгиев, защото ще го питаме малко повече въпроси. Искам първият ми въпрос да бъде как се представихме на матчът миналата седмица. За съжаление не успяхме да го снимаме, но кажете как се представиха всички и за вас, кои бяха негативните неща? Всички се представиха много добре. Както казах, особено Тачо, той се представи много добре, понеже накрая на матча, понеже бяхме равни с резултат 12-12, трябваше да има дуспи и Тачо спаси три дуспите и така ни донесе победата. Не е ли донесе Живко като вкара? Живко вкара дуспите, но Тачо спаси три дуспи. Което пак е добре. Се радвахме след това, защото победихме отбора на 2015 и 2017. И за съжаление сега ще възпра, защото свършва времето и се абонирайте